Премиерът Бойко Борисов нареди на министъра на енергетиката Теменужка Петкова да бъдат предоставени на депутатите всички документи, свързани както с приватизацията, така и с дейността на ЧЕЗ. Той подчерта, че са подкрепили създаването на анкетната комисия в парламента, за да стане ясно на цялото общество какво се е случвало през годините. Борисов обясни още, че електроразпределителните дружества не са изпълнявали ангажиментите си поети с приватизационните договори. Затова са изпращани проверки и са налагани санкции не само на ЧЕЗ, но и на другите две ЕРП-та. Те не са изпълнявали изискванията за инвестиции в електропреносната мрежа и са аутсорсвали дейности, за които са плащали високи суми. Борисов коментира и твърденията на ЧЕЗ Груп, че той не иска да са в България. Според него от тях става ясно, че единственият, който не е заподозрян, че стои зад сделката. Подкрепихме за анкетната комисия по ЧЕЗ в парламента, така че госпожа Петкова и дружествата да се извади всичко през годините, защото от изказването вчера разбрах, че аз не ги обичам. Вчера опозицията ме обвиняваше, че ги обичам и че през годините аз съм им пречил. Ние не сме пречили на никого, а сме искали електроразпределителните дружества да си спазват договорите и ангажиментите. Вследствие на което сме им пращали проверки на всичките и на трите енергоразпределителни дружества. Има наказания включително. ДКЕВР е взимал отношение тогава, прокуратурата. Нека това да се занесе в парламента, да се покаже. Така че тук не става въпрос за харесване и нехаресване, а за изпълняване на ангажиментите. Аутсорсването на дейностите им през годините и за какви пари ставаше въпрос, за това, че не влагаха достатъчно в електропреносната и разпределителна система това, което има ангажимент. Нека в парламента всичко да стане ясно. От ръководството на ЧЕЗ, вчера това, което казаха, разбрах, че единственият не заподозрян съм аз, защото не ги харесвам. Няма как тогава да имам общо с тази сделка. От тук нататък юристите, тези Дончев, Горанов, Петкова, направете с юристите на своите министерства много ясен план и стратегия, който хубава и тази комисия, че има, да се отработи, за да може тази манипулация на обществото най-сетне да се премахне.